«Красна любов». Колумбійський серій фільм. Оповідає на Хуліо Хіменес. Хуан Себастьян Арагон, Луиджи Айкарди, Патрисия Малдонадо, Маргарита Ортега, Ана Мария Кампер, Фабиана Медина и Констанса Гутиерес. Участват още Карлос Конготе, Патрисия Ерколе и Хулио Медина в ролята на Мартин Асеведо. Режисьор Аурелио Валкарсел Карол, 56-ти епизод. Viva la dama, mami, vita, cao, cao, a mí qué me importa, cao, cao, que yo vivo mi vida, cao, cao, a ti qué te importa, cao, cao, pero tú vive tu vida, cao, cao. Животът ни поднася какви ли не обрати. А ако преди години някой ми бе казал, че ще седя тук с вас на чашка в този бар, бих умрял от смях. Не бих повярвал. А ето, че се случва. Но ето, виждате, че сме заедно. А преди бяхме двама непримирими врагове. Е, чак пък врагове. Трябва да си го кажем както беше. Двамата се мразехме страхотно и правехме всичко, за да си пречим. Но животът променя нещата, така е. Особено във вашия случай. Вие вече не сте онзи огорчен мъж, съсипващ се от ревност и тормозещ внучката ми София. Много ли страдахте за нея? И още страдам, защото още я обичам. Но не губя надеждата да си я върна. Знам, че на практика това е почти невъзможно, но нямам сили да я забравя. Тя е моята съпруга, Дон Мартин, и всеки път, като я видя с малкото прелесно момиченце, аз усещам, че е моя дъщеря. Искате ли да ви дам добър съвет? Животът е кратък и ние сме длъжни да го наситим с хубави неща. Вие сте млад мъж и трябва да си намерите жена, която да ви обича така, както вие го желаете, Фернандо. Попитвах се, Дон Мартин. Търсих я навсякъде, но не успях да срещна жена като София. Всеки ден се убеждавам все повече, че тя е незаменима за мен. Истина ли е това, което разправя Химена, че Бепчо се загубил на плажа? Истина е, Ракелита. С нея човек не може да отклони погледа си за миг, защото тя веднага изчезва някъде. Представяш ли си, ако беше влязла в морето? Какъв ужас! Трябва да внимавате много. За щастие, тя е много общителна и изглежда се е сприятелила с един много специален господин. В какъв смисъл специален? Не знам. Така го определя София. Специален, защото се отнасяше извънредно любезно с детето. И веднага личи, че е не само симпатичен, а даже... Не знам. Ето го там. Къде? Вече го няма. Та значи се занимавате с търговия. С каква търговия по-точно? Представител съм на различни фирми. Една от тях е... Много интересно. Знаете ли, че двамата имаме нещо общо, защото аз се занимавам с подобен вид търговия? Парфюмерия? Не, с мода. Притежавам една от най-известните модни къщи в страната. Сантус и Рейес. Не сте ли чували? Да си призная, не. Аз съм отскоро от тук, след доста дълъг престой в Европа. На ваканция ли сте дошъл? По работа. Аз винаги работя. Вие имате брат? Да, откъде знаете?
Не, нищо. Загледахте ръката ми. Де не би да гадаете на ръка? Може би умея да отгатвам много повече, отколкото казва дланта. Женен ли сте? Не. Разведен? Не. Но навярно имате приятелка, защото едва ли ще дойдете на подобно място сам, независимо, че работите. Вие сте прекалено любопитен. Желаете да узнаете всичко наведнъж. Извинете ме, такъв съм. Само към хората, които ме интересуват. Мисля, че вие сте интересен човек. Щом ви видях, ми се сторихте близък и ми се прииска да общуваме. Но не мислете, че се хвърлям в разговор с първия непознат, когато срещна. Не, не, не. Съвсем не. Затова надявам се, че не съм ви досаждал и не ме взимате за нахалник. Както си тръгнал, Бенито, няма да можеш да танцуваш с други жени, освен с някоя приятелка или с Рут. Защо не, мамо? За някои жени дебеличките мъже са изключително привлекателни. Не подценявай племенниците си, мамо. А ти, Рут, защо не танцуваш с някой красив мъж? Не вярвам никой да ни ти е направил впечатление. Да, още щом пристигнахме, се запознах с един интересен мъж. Много интересен. Какво не си ми казвала нищо? Ами само се запознахме, мамо. Много любезен господин и много сладкодумен. Ако го срещнем, ще ти го представя. Той е от този тип мъже, които се харесват на жените във всички възрасти. Този мъж те привлича, нали? Бих казала, че е личност, която притежава някакво магнетично привличане. Не си мислете нищо лошо, моля ви. Почакайте, моля ви. Мога ли да узная името на красивата майка? Аз съм просто човек, който силно обича семейството си. Човек, който се е борил всички сили за благоденствието на семейството си. Единственият ми късмет в живота бе, че те срещнах. Нямам по-големи амбиции. Не се стремя да стана богаташ, защото никога не съм мечтал за големи състояния. На този незначителен мъж ти се отдаде неведнъж, усмирявайки се да изневериш на съпруга си. Мислиш ли, че ще има сили да продължаваш да бъде с мен? Мислиш ли, че ще можеш да продължаваш да ме обичаш такъв, какъвто съм? Или ме виждаш като предмет на любовна авантюра, която можеш да прекратиш всеки миг? Не, господа. Все още не искам да спя. Искам да изживея тази незабравима нощ. До края. Искам да се любувам на разсъмването. Но, Мартин Сито, не можем да те оставим да кръжиш тук цяла нощ. Трябва да се пазиш, е толкова студено, ще хванеш някоя настинка. Искам да пия още някоя и друга чашка. Дора, донеси ми едно питие. Дора няма да донесе нищо повече, защото вие вече пихте доста. И е време да си почивате. Дон Мартин, моля ви, не упорствайте. Можете да си тръгнете спокойно, аз ще остана тук. Ако си отидете после, кой ще ми помогне да го качим нагоре? Не, Дон Мартин, моля ви, нека да ни помогнат. Дора! Хайде, моя скъпо обожавано старче. Мартин е невероятен. Все още има много сила и много желание за живот. Наистина. Има повече желание за живот, отколкото аз. Фернандо, защо се отказваш от радостта на живота? Защо не заминеш заедно с свекърва си и всички около нея? Ще си прекараш няколко чудесни дни на морето. Безмислено е. Може да раздразня София, а точно това не искам да правя сега. Вече не се надяваш да си я върнеш, така ли?
След като 2 години тя стои на страна от Хуан Рейс, аз мисля, че го е забравила. Не, Пепита. Тя още не го е забравила. Сигурен съм, че не престава да мисли за този мъж. А същото изживява и той. И съвсем забравихме стаята в дъното. И тя така си остана затворена. Мисля, че все някой ден трябва да я отворим. Няма никаква нужда да я отваряме, но щом вие наредите, аз ще повикам веднага ключар. Лебардо, не знам защо, но имам чувството, че вие желаете тази стая да остане затворена. Щом ви намекна за това, вие веднага ми заявявате, че не е нужно. Там няма нищо, Дон Хуан. Започвам да се съмнявам. Снощи чух някакви шумове оттам, като че ли падна стъклен предмет. Лебардо, сервирайте ми нещо леко, защото имам среща с един клиент в офиса. Разисквах с Либардо необходимостта да отворим стаята в дъното. Сега аз не искам да я отваряме. Тя придава някакъв тайнствен дух на къщата ни. Но ти твърдеше, че не обичаш тайнствените неща. Свикнах да гледам затворена и ако я отворим, къщата просто ще загуби очарованието си. Пак закъснях. През последните седмици все бързаш. Сега се отговарям за всичко, защото Леандро замине на почивка и сякаш не мисли да се връща. Струва ми се, че ще изкара целия месец на морето. Навярно е щастлив с семейството си и с другите, които ги придружават. Доня Габриела, Химена, София и дъщеря ти. Роксана. Дъщеря ми Роксана. Харесваш ли името, което й дадох? Красиво име. За такова красиво момиченце като нея. Виждаш ли? Да, понякога. Искам пак да я видя. Не мога да свикна с положението да бъда далеч от нея и от София. Казвам ти, София, че е време да кръстим детето. Щом се завърнем в Богота, трябва да я кръстим. Ще я кръстим. Но с какво фамилно име, мамо? С фамилното име на съпругът, естествено. Детето трябва да носи фамилията на Фернандо. Тя не може да носи фамилията на Фернандо, защото той ни е баща. И ако я кръстим, ще носи и фамилията на Хуан. Предпочитам внучката ми да носи само нашето фамилно име, отколкото да се обръщаме към този човек да я припознава. Вълшебният прашец на златото пренесе, като в детска приказка, Хуан и Оскар Рейс от общественото пренебрежение и мизерията в изобилието и разкоша. И те се превърнаха във важни господа, собственици на безбройни имоти и фирми, които от ден на ден се увеличават. Оскар и Хуан станаха съдружници на Леандро и днес Хуан е собственик на най-голямата верига сладкарници в града. Мощен рицар е този Дон Паричко. Ето името му е всеки ден във вестниците с рекламите, украсени с балони и летящи чинийки, които известяват откриването на филиала му в град Кали. Ох, дявол да го вземе! Ех, ако те бяха управлявали нашето богатство, сега щяхме да бъдем мултимилионери, а нашата администрация се управлява от Фернандо. Умни са, не може да им се отрече. Да, и преди всичко, за да правят мръсоти. Но сега поне използват ума си за нещо добро, вместо да се вмъкват в дома ни под предлог, че са зидари да търсят отмъщение. Съвсем не знам какво да мисля за тия двамата. Знам само, че са скаперници и забравиха моите внучки, защото щом докопаха парите, повече не се сетиха за момичетата. А те, милите, чакат за връщането им. Не можете да говорите така, Дон Мартин. Те не чакат за връщането им. Не ги очакват ли? Мамка му. Правят се небезразлични, но в дъното на душите си умират за тях. Аз ли не ги познавам? Главата ми се пръска. Виждате ли, той е по вина на чашките, дето изпихте снощи. Не е по вина на чашките, а е липса на практика.
Би трябвало да се напивам по-често. Не бива да пиете толкова, Дон Мартин. Как не? Ако ще да умра, утре ще направя нов купон. Извинявайте, че ви го казвам, Дон Мартин, но вие вече не сте за тия подвизи. Ако доня Габриела и внучките ви разберат, ще се разсърдят страшно. Ако разберат, то ще е защото ти си доносничка. Внимавай с предателството, защото ако ме предадеш, ще оттегля социалните си любезности и ще прекратя шамарчетата под опенцето ти. Да не би пък да ми харесват. Не ти харесват, така ли? Донеси ми нещо силно за главоболието. Ще започна да вия. Хайде, бягай! Дон Мартин? Ева, какво правиш тук? Estaba llorando de celos por ti, por más que me veas. Don Juanito! Don Juanito! Don Juanito! Не забравяйте, че днес имаме разговор с вас. Съжалявам, Кентина, но в момента не разполагам с време. Чакат ме на едно съвещание. Ето и сега нямате време за мен, но аз почти не ви виждам. Ако имате някакъв проблем, нека го разреши Либардо. Ама точно той ми е проблема. Обещавам ти, като се върна, ще говорим. Предполагам, че се оплакахте на Дон Хуан. И да съм се оплаквала, какво? То си е мое право. Елате с мен. Трябва да си изясним нещата, госпожо Каносо. Не ви ли е добре, Дон Мартин? То е, защото с нощи си прекарах много добре. Ама ще се оправя. Радвам се да те видя след толкова много време. Но се учудвам, че си се осмелила да се появиш в тази къща. Дойдох, защото знам, че доня Габриела я няма. Исках да ви видя и да говоря с вас. Донесох ви тази книга. Надявам се да ви хареса. Камък и небе. Какъв красив подарък. Обичам испанските поети, а Хуан Рамон Хименес е от любимите ми. Каква е причината за този подарък, Ева? Не съм забравила, че днес е рождения ви ден. Така ли? Наистина ли? Днес имам рожден ден. Бяхте забравили ли? Ами да. Толкова съм стар и толкова много са годините ми, че не искам да ги броя. Не знаеш колко съм ти благодарен за вниманието. Габриела и внучките ми не се сещат, защото сигурно добре се забавляват на почивката си. А в това време старецът е останал да им пази сам къщата. Ако това би ви облегчило, искам да ви кажа, че аз също се чувствам самотна. Много ми липсва доня Ракел и госпожица Рут. Пред мен няма защо да я наричаш госпожица Рут. Знам много добре, че тя е твоя дъщеря. Дон Мартин! Кажи ми честно, как се чувстваш на новото място? Щастлива ли си или си пак така огорчена, както беше тук? Не мога да кажа, че съм изцяло щастлива. Но ми харесва да прислужвам на Рут. Да я чувствам близо, да я виждам и да й говоря непрестанно. Дотолкова, че мога да отгатвам кога е тъжна и кога весела. Мисля, че не мога да искам повече от живота, защото бих била неблагодарна. А тая стара мумия, Ракел, не ти ли прави живота непоносим? Вие я познавате по-добре от мен. И знаете, че въпреки лошия си характер, тя е чувствителна жена и е изпълнена с добри чувства. Не мога да се оплача от отношението ѝ. Всеки ден все повече я уважавам. Не се ли боиш, че Рут някой ден ще узнае истината? Няма да я узнае. Защото никой няма да я разкаже. Не е в нейна полза да узнава неща, които вместо да я облегчат, ще й нанесат тежък удар. Знам, че страдаш, Химена. Колкото и да се стараеш да го отричаш, ако бях на твое място, отдавна щях да разреша този въпрос.
Не може да се живее в такова състояние и да се понася мъката. София и аз се оказахме в едно и също положение, но ние не можем да направим първата крачка към сдобряването. Те са длъжни първи да ни потърсят. Но защо те първи, след като вие двете отказвате да общувате с тях? Това е чисто високомерие. Високомерни са те. Щом се здобиха с парите, които са единствената им цел в живота, те двамата ни захвърлиха. Захвърлихте ги вие и престанахте да се интересувате от тях и помежду ви застана Габриела. И тъй като тя ви манипулира, вие не можете да направите нищо сами. Непростимо една майка да манипулира по този начин дъщерите си. Знаеш ли, Руд, струваш ми се много лицемерна. Химена, сигурна съм, че няма да се осмелиш да повториш пред нея това, което казваш сега. Ще го направя. Ако се въздържам, то е защото сме големи приятелки и не съм способна да навредя на приятелството ни. Не се нуждай от съветите ти. Съветвам те, защото те уважавам много и знам, че продължаваш да си влюбена в него. Не искаш да разбереш, че той е млад и красив мъж и въпреки, че е женен за теб, би могъл да се влюби в друга жена. Да се влюби в теб, например. Внимавай какво говориш, Химена. Казвам го, защото за мен не е тайна, че се интересуваш от него и не пропускаш възможност да бъдеш до него и може би по тази причина прекарваш времето си в модната къща на братовчет и Леандро. Не разбирам как прия да дойдеш с нас на почивка, вместо да останеш богота близо до него. Не смей да кажеш нито дума повече. Нито дума. Рут? Рут, чакай! Химена ли? Какво мога да ви кажа за Химена, след като всички знаят повече за нея, отколкото аз? Мога само да ви информирам, че тя е на почивка заедно с семейството си и с семейството на Леандро. Моля ви, Оскар, не ми се сърдете и не мислете, че питам водена от лоши намерения. И вие двамата продължавате да живеете разделени, а всъщност представлявате идеалната двойка. Доня Гертрудис, това си е наша работа. Мисля, че вие достатъчно вече говорихте и разисквахте моя личен живот. Така че ако обичате. Позволявам си да се интересувам, защото вие сте съдружник на съпруга ми. Доня Гертрудис, аз съм съдружник на много хора. Служебните ми връзки са едно, съвсем друго е личния ми живот и нямам намерение да го разисквам с хората. Сега ми кажете, за какво сте дошли? Какво можем да направим за вас? Трябва ми рокля за дипломирането на малката ми дъщеря. Миналата седмица видях една изключително красива тук и съм готова да платя каквото поискате за нея. Извинете, търсят ви на телефона, Дон Оскар, от дома ви. Благодаря. Моля ви, придружете Дони Гертруди в салона с моделите. Там е роклята, която тя търси. Ало? Ало? Да, Либардо. Какво има? Какво? Либардо? Много съм зает в момента, за да се занимавам с домашни въпроси. Извинете, че ви прекъсвам, Дон Оскар. Но става дума за вашата доверена служителка. Бих искал да поговорите с нея и да й напомните някои от правилата в къщата. Съгласен съм, господине, както кажете. Сега той е много зает и не може да се вземе с този въпрос. Нямаше защо да го безпокоите за глупост. Усмелих се да го направя, защото вие се оплакахте на Дон Хуан. Не съм се оплаквала на никого, защото аз казвам нещата право в очите на хората. Разберете, че аз нямам нищо против вас. И още от пристигането ви се постарах да останем в най-добри отношения. Но вие сте изключително неотстъпчива личност. Вижте, не знам какво ще рече това, но не ме наричайте с вулгарни думи, защото най-неустъпчивия сте вие. Ето това е най-лошото във вас. Липсата на култура, за да служите и да управлявате подобна къща. Ами аз не се мъча да я управлявам, защото доста добре знае, че тук вие заповядвате. Но искам да ме уважавате, защото когато живеех самичка с господата, не съм имала с тях никакви разправи. И не ме караха да се маскирам с тези униформи. Не се ли чувствате по-добре в тези дрехи, отколкото като индианка с фустите и с гуменките? Разберете, това не е предишната къща. Това е резиденция на важни личности. Вижте какво, понесох обувките, които ми направиха куп мазоли. Понесох и униформите, сякаш съм завързана в чувал. Но няма да позволя да ме принудите да си отрежа плитките. Няма! Щом отказвате да си отрежете косите, няма да можете да сервирате на масата. И още по-малко да работите в кухнята, защото изведнъж някой от дългите ви косми може да попадне в чинията на господата. Никога косъм от мен не е попадал в яденето. Това навярно е била Диоселина, която вече оплеживява от боята, с която непрестанно се маже. Моля ви, не обижайте колегите си и се дръжте добре с тях. Не виждате ли, че господарите ви не се обличат както преди? Следователно, вие също трябва да промените външността си. Така че поне вдигнете тези опашки на един кок, Доня Кинтрала. Кинтина, Кинтина е името ми. Не стига, че искате да сменяте
прическата ми, но сега пък и името ми променяте. Значи София отказва. Категорично. Заяви ми, че по никакъв начин няма да позволи да се кръсти Роксана с фамилното име на Фернандо. Каза, че ще носи фамилията на Хуан, Рейес. Струва ми се логично, след като той е бил логичния баща. Замълчи, Бенито. Детето трябва непременно да бъде кръстено, защото е вече на повече от 2 години. Ако този Хуан Рейес отказва да я припознае, София ще трябва да й даде фамилното име на мъжа си. Не мисля, че той ще откаже. Той само търси случай да се доближи до София. Аз именно това искам да избегна. В този случай трябва тя да потърси правата си. Ако аз бях на твое място, щях да задължа София да... Ракелита, за Бога, какво ти става? Лелио! Донеси чаша вода. Бързо, Бенито, бързо! И хапчетата, Бенито, върви, бързай! Бързай, хапчетата донеси! Ракелита, за Бога! Колко си бледа! Помъчи се да дишаш! Дишай, дишай, Ракелита! Но какво правите вие? Ще позволите ли? Моля. Чувате ли ме, госпожо? Дишайте дълбоко и бавно. Вдишвайте много дълбоко и много бавно. Значи и се разсърди? Как няма да и се разсърди след всичко, което ми каза? Хубаво бих и казала 2-3 истини. Може би не беше никак подходящо да идвам тук с тях. Защо не? Те са най-добрите ни приятели и много ни ценят. Преструват се. Няма да ти простят, че стана съдружник на Оскар, нито пък на мен, че продължавам да общувам с него. По-точно Химена, която мисли, че искам да й отнема мъжа. Но не можеш да отречеш, че той те интересува. Моля те, ако не искаш да престана да говоря с теб, замълчи. Оскар ми е само приятел. Умръзна ми да ми измислят всякакви истории с него. Ако искаш да прекратиш коментарите, трябва да си намериш гадже. Толкова мъже наоколо, а ти към никого не поглеждаш. Това е грях, момиченце, грях е. Например, той е. Виж, как ти изяжда с поглед. На твое място не бих пропуснал възможността. Кой твърди, че аз пропускам възможностите? Има един мъж, който ми харесва. Не лъжи, не съм те виждал с никого. Уверявам ти истина, Елеандро. Един господин, с когото се срещнах вече няколко пъти. Но после изчезна. И не го откривам никъде. Моля ви, господа, отдръпнете се. Отдръпнете се, не й позволявате да диша. Ракелита, чувстваш ли се по-добре? Спокойно, Габриела, чувствам се отлично. Наистина ли? Преди миг се задушаваше. Уверявам те, че дишам съвсем нормално. Никога не съм се чувствала така добре, както в този миг. Вече бузите ти се зачервиха. Усетих страхотна мъка. Помислих, че умирам, но ето, че съм напълно добре. Лелео, ето ти хапчетата, едва ги намерих. За нищо не ставаш. Това са капки за очи. Аз ти казах хапчета. Хапчета, а не капки. Сега ще ги донеса. Не остави, Бенито. Ледите се чувства по-добре, благодарение на помощта, която й оказаха. Каква помощ? Един мъж се приближи до нея и масажира слепоочията й. Но къде е сега? Колко странно. Преди миг беше тук. Не забелязах кога се оттеглял. Сигурна ли си? Вярваш ли, мамо, че този господин е помогнал на Леля Ракел само с едно докосване? Да, беше точно както ти го казвам. Тя вече обръщаше очи. Появи се този младеж, започна да има масажира слепоочията и направо я съживи, колкото и странно да е. Много ме впечатли, наистина. Той я съживи. Млад мъж ли казваш? Да, висок млад мъж, леко рус, привлекателен, със светли очи. Дамиан! Какво каза? Не. Само си спомни името на господина, който я срещна на плажа онзи ден. Мамо, знаеш ли, много любопитно, но според твоето описание ми се струва, че е същия човек, който помогна на Ракел. На Ракелита може да й прилушае всеки момент, вече на доста години. Пребиваването ни тук се проточи. Тя сега е добре.
Въздухът и морския климат добре и повлияха. Повлияха и, но изпадна в криза, мамо. Аз мисля, че трябва вече да прекратим ваканцията си. Скучно ли ти е, Химена? Искрено казано, да. Защото не понасям повече Рут. Какво имаш срещу Рут? Не, нямам нищо против нея. Но понякога ми е трудно да я понасям, защото си пъха носа в неща, които не са нейна работа. Би трябвало вече да помислим за връщането. Може би си права. Доста добре прекарахме тук и вече е време да се връщаме от дома. Дядо ви, навярно, се чувства много самотен. Но не ми е приятно, че Химена се е спречкала с Рут. Тъжна ли си? Помислих, че повече няма да те видя. Винаги можеш да ме виждаш. Достатъчно е да помислиш за мен и аз ще се появя. Искаш ли да се разходим по плажа? Не, Химена, не. Знаеш, че аз съм ти най-добрият приятел и винаги съм на твоя страна, независимо от мъките, които ми причини. Но нямаш причина да се сърдиш на Рут, нито да имаш претенции към нея. Отнесе се много жестоко. Дошла е да ти се оплаква от мен и да ти разправя небивалици. Два коктейла, моля. Не. Тя само ми сподели какво си и казала и мисля, че е права да ти се сърди. Знам, че братовчетка ми е много слоен равна и има труден характер, но в основата си е много коректно момиче и умее да уважава другите и е неспособна да извърши нещо нередно. Вижда се, че си добронамерена жена, искрена и спонтанна. Да, преди всичко спонтанна. Не умееш да криеш чувствата си, защото очите ти ги издават. Не мисля, че ме познаваш, защото може и да сбъркаш. Знам много повече, отколкото можеш да си представиш. Вече се запознах с хората от твоята компания. Шпионираш ли ме? Да кажем, че стана ненадейно. Не обичам да бъда нахален. Взамяна аз знам за теб само малкото, което ти си ми разказал. И започва да ми се струва, че си някакъв тайнствен човек. Няма нищо тайнствено в мен. Такъв съм, какъвто ме виждаш. Просто някой, който по стечение на обстоятелствата живота дойде тук, за да се срещне с теб. Наистина ли се радваш, че се запознахме? Ако не беше така, не бих ти го казал. И колко се радваш? Благодаря. Нека не прикриваме нещата само за да поддържаме добрите отношения между семействата. Рут може да олицетворение на всички добродетели, които изброи, но тя не може да отрече, че се интересува от Оскар. Твърди, че аз трябва да се върна при него. Но всъщност тя би била доволна, ако ние се разделим окончателно. По-разделени от това, което сте, не можете да бъдете. Колко време вече си отделена от него? Повече от 2 години? А това вече не е семейство, а пакт за агресия, скъпа моя. Но въпреки това сме женени. Не ми е ясно за какво, защото вие не изпълнявате брачните си задължения. По-мъжена би била за мен, ако не беше ми изоставила в последния момент. Ще видя как ще се справя с тази ситуация. Ние не можем да бъдем вечно обвързани. Щом се завърна в Богота, ще му кажа, че трябва да се разделим. Не мисля, че си способна на такова нещо. Убеден съм, че още го обичаш и даже повече от преди. В противен случай не би била ревнива към братовчетка ми Рут. Мен не можеш да ми излъжиш, скъпа. Ще видим дали не съм способна. Ще го направя. Ето, прекъсвам почивката си. Защо ще я прекъсваме? Толкова добре си прекарваме. Не. Вече сме извън къщи повече от месец и дядо не може повече да остава на грижите на прислужничките. Днес той има рожден ден. Навярно се чувства потиснат, задето сме го забравили. Сега сигурно си мисли, че е най-нещастният човек на света.
чудото за рождения ти ден и от цяло сърце. Despierta, mi bien, despierta, mira que ya anocheció y tus amigos te cantan porque la luna salió. Despierta, mi bien, despierta, mira que ya anocheció y tus amigos te cantan porque la luna salió. Каква прелест! Мартинсито, душички моя! Честит рожден ден! Да навършиш още толкова години и винаги да си такъв млад! Честито, Дон Мартин! Извинете ни, че ви събудихме, но искахме непременно да ви поздравим на този ден. Никога не съм чествал рождения си ден така хубаво. Аз наистина днес съм най-щастливият човек на света. Фернандо, благодаря ти за вниманието. Бъди благословена, за дето дойде в живота ми Пепита Рондерос. Така ти искам, Мартинсито. Весели се. Радвай се, за да не страдаш, че не са днес при те близките ти. Не мисля за тях. Та аз си прекарвам много по-весело. Тая мърморана дъщеря ми, ако иска да си остане там завинаги. Я, момчета, елате. Свирете хубава музика. Искам и аз да изпея една песничка, както пеех в най-хубавите си години. На здраве! Признай си, Химена, ти съвсем не си загрижена за дядо ти. Искаш да се върнеш вкъщи, защото си подтисната от проблема, който не се решаваш да прекратиш. Не говори така. Приличаш на някоя квачка, която не знае къде да снесе яйцето, защото докато не разрешиш личните си проблеми, няма никъде да се чувстваш добре, където и да отидеш. Не поносим си също като Рут. И това ми била братовчеди. Не сте ли виждали Рут? Не, не сме я виждали. Защо? Какво става с нея? Става това, че е неблагодарница. Забравя, че Леля Ракел преживя тежка криза, а тя изчезва без да й се обади. Рут не е ли в стаята на Леля ни? Излезе отдавна и Леля вече изпадна в истерия и е непоносима. Може би е вярно това, което тя ми довери и сега се намира някъде в чудесна мъжка компания. Какво ти довери? Каза ми, че се е запознала с един много интересен човек и че няма да пропусне тази връзка. Ти какво си мислиш, че тя е глупава ли? Че си усложнява живота като теб? Не, тя не е такава. Сега си прекарва някъде чудничко. Не, моля те. Караш ме да се забравя, но не мога. Не трябва. Съгласен съм. Никога не прави нещо, което е против волята ти. Може да ходи такова прилично, чисто и младо момиче като нея. Откакто сме тук, тя не се е отделила от мен през деня, а камо ли нощно време. Ракелита, не бива да страдате така. Тя, навярно, е заедно с сестра ми с Леандо. Не, не е с тях, защото излезе много рано. Не мисля, че прави нещо лошо, Ракел. Няма никаква причина да се ядосваш. По-добре си почива и спомни си каква криза преживя на обяд. Извини ме, че ви тормозя с моята изнервеност, но не можех повече да стоя сама в тази стая. Сърцето ми щеше да се пръсне от страх. Намерихте ли Рут? Никъде я няма. Никъде не я открихме, Лелю. Ще припадна. Ще получа криза. Ще получа нова криза. Нищо не е станало, Лелю. Тя трябва да е някъде на разходка. Дошли сме на ваканция, а не да стоим затворени в стаите си. Тя е много млада и иска да се забавлява. Но не и да се излага на опасности или да забравя коя е.
Къде може да е в този късен час едно дете като нея? Мъжете тук, като видят млада жена, се побъркват. Само забравят се. Ами дано да е намерила някой, който наистина да я побърка. Да я накара да се отърве от свияна си и да използва нагорещения момент, защото мъжете в Богота са студени, ама много студени. Толкова съм измъчена, ти се осмеляваш да си правиш шеги, безрамнико. Не си правиш шеги, Лелю. Нали ти също искаш тя да си намери половинката? Да намери нещо колкото може по-добро. Един висок, як, силен, мургав мъж, който да я разтърси от любов и да й покаже, че не е родена за монахиня. Уважавай дъщеря ми, уважавай я! Нали не се отнесах към теб с неуважение? Не, не. Съвсем не. Ако мислех така, нямаше да съм тук с теб. Но мразя липсата на всякаква деликатност у мъжете. Предполагам, че си имала много приятели. Можех да има много. Защото като жена се чувствам напълно свободна, но аз винаги подчинявам свободата си на принципите си. Обикновено не целувам мъж на първата си среща с него. Значи мога да се смятам за привилегирован? С риск да изглеждам надута, да. И аз също усещам себе си по странен начин, когато съм с теб. Признавам, че усетих привличането ти още от първия миг. Харесва ми, като ми говориш така. Но още повече ми харесва, ако ме гледаш в очите, като ми говориш. Очите ти са толкова красиви, прозрачни като кристал. Лицето ти е хармонично, кожата ти е бяла, нежна. Приличаш на кукла. Кукла от порцелан. Не искам да бъда кукла. Искам да бъда жена. Ти си жена? Но все още не изцяло. Въпреки силният ти характер, който усещам, ти си момиченце, изпълнено с мечти и илюзии. И имаш да откриваш още много неща. Изглежда имаш голям опит с жените. Имам опита, който отговаря на моята възраст. Не си мисли, че съм някой Дон Жуан. Съвсем не. Също като теб аз рядко се увличам, защото оставям да ме ръководи енергията, която разбуждат в мен хората, с които общувам. То е нещо като химична реакция, като усещане на кожата. Почакай. Нека да видя. И на ръка ли можеш да гледаш? Ако ти кажа какво има тук, четирима братя. Двама от тях са изчезнали. Ти какво ще кажеш? Ще ти кажа, че си измисляш, защото аз съм единствена дъщеря. Ако ти кажа, че дланите ти са толкова нежни, сякаш са от листенцата на роза. И това ли няма да повярваш? Не, разбира се. Какво направи? Някаква магия ли? Магията е самата теб. С друг човек сигурно не би се получило. Но с теб? Колко си особен. Все повече те обожавам. Тези думи са безценни. Благодаря ти. Когато съм с теб, ми се завива свят. Главата ми сякаш изчезва. Забравям за всичко друго. Времето минава. Но трябва вече да тръгвам, защото майка ми, навярно, много се тревожи. Освен това, днес не беше добре. Вече се чувства напълно добре, защото въпреки неразположението и възрастта си, тя е силна жена. А ти откъде знаеш? Узнавам все повече неща за теб. Много повече, отколкото ти би ми разрешила да знам. Беше толкова необикновена вечер. Гледахте 56-ти епизод на колумбийския сериен филм «Опасна любов». Превод Тамара Табакова. Текста четоха артистите Адриана Андреева, Даринка Митова, Борис Чернев, Станислав Пищалов. Тон режисьор Калин Маринов. Режисьор на дублажа Добромир Чочов.